Здравейте, колеги! Решил съм да ви запиша едно видео, кратко обучително видео относно това как се решават точно определен тип задачи, защото въпросните задачи са прекалено еднотипни, може би 95-99% от задачите на изпита. Това са първите и третите задачи от изпита на Programming Basics. Те се решават по един и същи начин и точно колкото по-бързо успеете да разберете как се решават, толкова по-бързо ще можете да минете напред и да се опитате да се справите с по-трудните задачи. Сега това ви е домашното от последната лекция по Primitive Data Types and Variables. Това на време, аз доколкото си спомням на времето, когато аз се сблъсках за първи път с тези домашни, сега каквото и да си говорим, тези задачки са прекалено елементарни, дори и за начинаещи. Но когато стигнах до това нещо, Exam Problems, и когато видях тези задачи, честно да ви кажа, изобщо мислех, че никога няма да успея да се науча да ги решавам, а те всъщност са изключително лесни и за това съм решил да ви покажа как се пишат, за да може по-бързо да ги схванете и да не ви отнема време нататъка да се мъчите с тях, вместо да схванете и да решавате по-трудните задачи. Сега това всъщност, какво им предвид под първа и трета задача, това е изпита от 29 март 2015 година сутрин. Това в интерес на истината е моят изпит, който аз държах след Programming Basics, някакво поради то Windows, не знам какво прави, чизни от тук. Това е моят изпит, не знам, някаква огромна случайност е, че сега са го дали с това домашно. Следващите домашни, между другото, всяко следващо домашно, между другото, ще имате по още един такъв изпит. Защото в крайна сметка, колкото по-бързо започвате да решавате тези задачи, толкова по-добре. Сега, какво им предвид под първа и трета задача? Това е в Judge архива с изпитите по Basic. Този изпит казахме, че е март morning 29. Ето този. Ще натисна Practice и ще ви ги покажа. Те са задачите вървят така: първа, втора, трета, четвърта и пета, като по принцип горе-долу като това, което го има в задачата, това, което трябва да се направи в задачата, е следното. Първа задача обикновено са няколко изключително прости аритметични сметки, където трябва да боравите с вход от конзолата на някакви числа и след това да отпечатате съответно някакъв резултат обратно на конзолата. Буквално се решават с 10 на 20 реда код. Това с оговорката, че са около 99% от случаите. Може би има някоя някъде по-трудна задача, но ще се опитам да ги намеря и да ги решаваме заедно. Тези, които са по-трудни. Вторите задачи обикновено са малко по-трудни от тази, като в интерес на истината точно тази Basket Battle е една от най-трудните втори задачи от всичките изпити. Затова няма в момента да я засягам, защото ще ви трябват познания и за условни конструкции, и за болеви, променливи и така нататък. Не знам, всъщност не съм сигурен дали сте ги изучавали. Това, третите задачи обикновено са построителни задачи. Изисква се на конзолата да се построи някаква фигурка,
ето такава. Това в случая е дъмбел, както си личи от името на задачата. Подава ви се като вход едно число и на основата на това число, нещо като размер, трябва да се отпечата фигурка. В случая, както виждате, тук е 5 и фигурката е примерно с 5 реда, тук е 7 и фигурката е с 7 реда и така нататък. Изключително лесно се решават тези задачи. Това никога не съм го виждал. Да кажем, че ще го махна пак и да се надяваме да не се появява пак. Така, да продължа за задачите. Пета задача е с битове. Не сте се сблъсквали все още с тях. Ще стигнем и до там. Четвърта задача е или матрица, както се падна на нашия изпит, или вложени ифове, т.е. не вложени цикли, доколкото си спомням беше другия вариант, на които също трябва да се намери някакъв изход. По-късно ще ги засегнем тях. За сега показвам първа и трета задача, защото имате необходимите знания да ги разберете добре как се решават и всъщност сами да започнете да ги решават. Тези първа и трета задача ги решихме миналата седмица с колегата Сашо в четвъртък, когато се видяхме преди моята лекция по алгоритми. Така, да започнем с Torrent Pirate, да си създам един нов проект. Айде ще Blank Solution. Ще го наречем Exam Problems и ще на десктопа. Да си го намери след това по-лесно. Докато чакаме да зареди, мисля, че няма да се наложи да чакаме много. Малко по-бавно ми работи Visual Studio, защото има няколко програми закачени за него, които леко го товарят, пък и компютъра не ми е особено силен. Ето този ReSharper малко го товари, StyleCop също малко го товари, но за сега е добре. Тук само да не забравя. То също сега няма да ни даде. Да. Current Selection. Okay. И да започнем с първата задача, която беше Torrent Pirate. Ето и първата естествено грешка, която съм направил. Заредил съм Windows форми, естествено махаме ги. Къде ми е Delete? Айде сега. И си добавяме нещото, което всъщност ни трябва. Visual C Sharp Console Application. Сега не съм сигурен дали ще ми даде да го кръстя Torrent Pirate. Всъщност... Добре, айде. Torrent Pirate. Next. Try. Така. Сега още малко ще изчакам само да си оправя програмата.
се оказва, че става купаме нещо не работи като хората. Естествено. Нищо. Махаме ги тогава. Махаме и това. Така. Сега да видим в крайна сметка задачата какво се изисква от нас. Сега, това, което започвам съвсем в началото е, че при всички случаи е много важно и изключително подробно да си прочетете условието и да го разберете. Като екипът на университета се е постарал максимално да ви улесни и важните части обикновено са ето така болнати. Сега естествено, че може пък да са решили, че нещо няма да не искат да трябва вие да си го търсите и да не е болното, така че по-хубаво е да се прочете цялото условие. Сега тук какво се изисква? От начало обикновено има някакви измишлютини, които са капитан Джак Спароу, който е Famous Pirate и не знам си какво си. И обича да гледа филми. Така, открива торентите и си е намерил някакъв голям торент клиент, където си е направил колекции от филми, които искат да даунлоудне. Приемаме, че един филм има размер 1500 мегабайта. Джак не иска да плаща за интернет, така че е решил да отиде до мола и да използва свободния Wi-Fi там. Той там на Wi-Fi има fixed speed, такава скорост от 2 мегабита в секунда. За него така нещастие, жена му иска да ходи с него в мола и това означава, че неговия даунлоуд изобщо няма да бъде свободен. Тя обича да си купува сандали и други безполезни неща. Дадени са ви парите, които жена му харчи на час в мола. Задачата ни е да сметнем дали е по-евтино. Това вече ме дразни. Най-вероятно към тази ми прави проблем, естествено. Задачата ни е да проверим дали е по-евтино Джак да отида до мола и да свали филмите или да отида до киното и да ги гледа. Ако сумата е еднаква на свалянето и на билетите от киното, предполагам, Джак все пак иска да направи жена си щастлива и да отиде в мола. Така, след условието на задачата имате инпут, който ви казва какво ще ви се подава като вход. Инпутът ще се прочита от конзолата, състои се от 3 стойности, всяка на отделен ред. Това е доста важно. Първата стойност е дата, колко като стойност. Я да пробваме с това сега тогава. Оле, майко. Добре. Първата стойност е колко данни, колко мегабайта Джак трябва да свали. Втората стойност е колко пари ще му коства на Джак да отиде до киното и да гледа
един филм и третата стойност е колко пари на час жена му харчи. Тук това изречение обикновено е доста важно, че данните, които ви се подават, винаги ще бъдат валидни и в този формат, който са описани. Няма нужда да се проверяват експлицитно. Това означава, че примерно когато получите някакъв вход от конзолата, няма нужда след това да го проверявате верен ли или не е верен, той винаги ще бъде верен. След това имате output. След това, всъщност пак да погледна дали да писам, аз записвам. След това имате output, или това е какво трябва да бъде принтирано на конзолата. На единствената линия за принтиране трябва да имате на кое място да отиде и колко пари да плати. Тук едни левчета има накрая. Като има още едно условие, левчета, парите, които трябва да се платят, трябва да бъдат форматирани до втория знак след десетичната запетайка. Това ще го видим как става. Тези constraints също са изключително важни. Там ви се казва какъв тип данни ще ви се подаде. Сега, както виждате, D, ето това, тези мегабайти, ще бъде integer в рейндж от 0 до това са 2 милиарда 147 милиона. Това е макс валюто на интеджера, което означава, че това ще бъде uint. Сега, тук не е толкова наложително, не е толкова важно int или uint ще ползвате. Всъщност не е по-скоро uint до 4 милиарда. Това означава, че ще бъде положителен integer до int max value. Това е важно, когато примерно трябва да съберете двата такива интеджера и ако ви се подадат този и още един и се опитате да ги съберете, ще превъртите инта и ще получите едни отрицателни стойности, които никак не са приятни. P, това беше цена. Да, цената за киното ще е в рейндж от 0 до 30 лева. Лева трябва да са. Това колко жена на Джак харчи ще бъде интеджер от 0 до 200. Тези стойности са де-факто тук ще работим с интове, защото са си напълно подходящи. Единственият вариант се трябва да внимаваме, ако към това нещо прибавяме още едно такова нещо, ако към това D се прибавя нещо и всъщност са ни подали максималната стойност, ето тази, тук дори и едно, ако това нещо плюс едно му дадем такъв израз в програмата, ще превърти минта, за това трябва да се внимава, но това се прави, когато всъщност се започва да се пише самата програма. Така, имаме working time 25 секунди, 0,25 секунди, което е напълно достатъчно, и 16 мегабайта, което е още повече достатъчно. Ето така трябва да... Това е входа. Всъщност ето тези трите числа са входа. Това е D. Ето това. Ето тази петица е P. Ето това. И това 50 е ето това money per hour, което пише. Сега, ето тук в коментарите на първия zero тест, това са zero тестове, всъщност в случая са 3, ето този и този, и това са им съответно аутпутите, които трябва да се изкарат. В коментарите за тези zero тестове, за първия zero тест имате едно изключително полезно описание, което в много случаи помага да се реши задачата. Сега в интерес на истината не съм сигурен дали го има във всяка задача. Мисля, че за първите задачи го има обаче. Така.
Нека да започнем първо с прочитането на входа от конзолата. Казахме, че имаме ето тези три неща, които трябва да прочетем. Тук, където в Constraints разбрахме, че ще работим с интеджери. За сега. Така че да си ги прочетем първо тях. Значи, прочитаме първо това, което е megabytes. int.parse. Ще имате изключително подробна лекция за вход и изход от конзолата. Тези неща мисля, че вече сте ги правили. Няма изрично да ги обяснявам. Лекцията наистина е изключително подробна и там ще си пробвате различни варианти. Сега имаме мегабити. Още две неща ще ни трябват. Първото беше следващото беше това е Price, Cinema Price, ще го кръстим. Така, и това беше Money per hour на жена му, на Джак. Money per... Тук да стигнах. Така, сега когато в интерес на истината няма да се задълбочава много, когато се работи с цени, не е лошо да се ползва децимал, защото е доста по-точен от инта, който е 32 битов. Децимала мисля, че е 64 или повече. Не съм точно сигурен. Но в случая тези първи задачи са направени така, че да не ги мислите тези неща. Ако не се лъжа, в интерес на истината, тук не съм много убеден, но за тази задача специално няма нужда да се ползват децимали и такива много точни стойности. Int и double са съвсем добре. Така, след като си прочетохме входа от конзолата, имаме вече трите variables променливи. Ще ми извините от време на време за някои английски думи, просто ми идват доста по-разговорно. Да видим какво се иска от нас нататък. Сега, значи, тук имаме едно download time, което е времето за download, естествено. Това е, тук ни е дадено даже как се изчислява данните, които трябва да даунлоуднем, делено на фиксираната скорост, ето тази, и делено веднъж на 60 секунди, веднъж на 60 минути. Това, както виждате, всяко едно деление се получава floating point number. Ние сме ги записали като интове и ако ги разделим директно, това е download time. Така. Int time е равно. Download time е равно на мегабайтс делено. Какво казахме? На 2 ли беше? Да, на 60 и на 60. Делено на 60, делено на 60. Сега, това нещо, както виждате, тук е изчислено и е 4.1667. Сега ще ви покажа, че в момента не е толкова, защото не съм използвал правилния тип данни.
когато делим int на integer стойност, когато делим на други integer стойности, резултата се получава закръглен надолу към най-близкия int и всъщност в момента резултата ми няма да е 4.1667, а ще е 4. Ето сега ще ви покажа. Момент само да ми загрее. Така, вкарваме входа. И ето го резултата, което е 4. Ето това горното ми е входа. Тези работи, трите са ми входа, а това е тази четворка, е това, което съм отпечатал. Ето тук download time. Сега, това означава, че всъщност това на нас тези интеджери ни вършат работа и този download time трябва да го запишем от тип double. Сега, тук имаме обаче един проблем. Ако пак пусна програмата, пак вкарам входа, резултатът отново ни е 4. Това защо е така? Защото всъщност ние продължаваме да делим интове. Това е int, това е int, това е int и това е int. За да го запишем това нещо, за да го запишем в резултат double, трябва което и да е от тези 4 неща да го каснем към double, да му кажем ти вече не си int, ти си double. Това се прави, ето примерно с това първото, с едни скобки отпред и му казваме ти си double. И сега вече, като ги пуснем, ето го резултат 16667, в случая те са го закръглили до четвъртия знак, няма никакво значение, ние можем да си работим и с толкова много знаци след запетайката. Така, до тук добре. След това имаме price for download, трябва да изчислим. Този console rate го махаме. Продължаваме да работим с double, защото всъщност, както виждате, и тук резултата е double. Един double, който беше price for... Къде стигнах? Download. Който е равен на download time, което го изчислихме преди малко, по това колко харчи жена му на джак или ето тези 50, които са ни тук от входа. Това е равно на download time по ето това третото money per hour, ето това нещо. Сега, забележете, че тук вече няма нужда да кастваме нито едното от двете към double, защото ето това нещо вече е double. И спокойно резултат от тези двете, от умножението на тези двете величини можем да го запишем в тип double. Сега, даже сега ще ви покажа какво искаме да отпечатаме. Price for download. Пускаме програмата 208.333, а на нас обаче ни се иска да е 208.34, което не е много добре, защото тези тройки няма как да се закръглят до 4. Момент да видя да не съм изпуснал нещо. Добре, това ще го проверим после. Да видим. В интерес на истината... Не, 33 си е това, 34 е сбъркано. Ето го тук 33 следващия. В следващия Zero тест. Така, продължаваме нататък. И да не е сбъркано, ще го оправим. След това имаме
number of movies, които сме даунлоуднали или които можем да даунлоуднем. Това е download data, което е ето това, първия вход от конзолата, делено на movie size, което беше 1500 мегабайта. Ето това. Пак съответно трябва да го запишем в тип double, защото не се знае точно какво ще се получи при делението на такива величини. Записваме го като double, как му беше името само. Number of movies. И това ни е равно на, доколкото си спомням, megabytes делено на 1500. И съответно, естествено, пак трябваше да го касна към дата. Така, да видим, скри се. Така, да видим още какво имаме. Трябва да изчислим и Cinema Price, което е резултата от умножението на тези number of movies по цената за билет, която е 5 лева. Double Cinema Price. О, това съм го кръстил вече. Значи ще го кръстя Ticket. Не, всъщност това ще е Ticket Price. Така, а това ще си е Cinema Price. И трябваше да бъде равно на Number of Movies по Ticket Price. Така, забележете, че пак няма нужда да кастваме към double, защото тези number of movies вече са си double и резултата от това умножение можем да го запишем в променливо тип double. Сега, до тук с сметките ги направихме. Сега, трябва да проверим условието. Проверете дали е по-евтино да се отиде в мола и да се даунлоуднат филмите или да се отиде в киното и да се гледат. Това означава, че трябва да сравним тази величина, която сме получили, с тази величина. Което е по-евтино, трябва да го отпечатаме. Сега, как се прави това? Мисля, че и Else вече сте учили, ще го покажа бързо. Проверяваме. Ако Cinema Price е по-малко от Price for Download, отпечатваме. Отпечатваме Cinema. Всъщност отпечатваме, само да видим. Ето това ще го копирам цялото, за да съм сигурен точно какво отпечатвам. Ще го сложа тук. Успее да сгре. Така, това ще го направя на placeholder 0. Тук ще му подам като първи аргумент си. Всъщност това трябва да е string cinema. И тук като втори аргумент, което е price to pay, ще е втори аргумент и тук вече трябва да отпечатаме Cinema Price. Така.
И имаме обратния вариант. Това винаги бъркам. Ако Cinema Price е по-голям от Price for Download, тогава трябва да имаш една уловка, между другото, това, което прочетох. Ако сумата е еднаква, Джак все пак иска да направи жена си щастлива и да отиде в мола. Това означава, че само ако киното струва по-евтино, тогава точно така, тук няма равно. Значи, добре сме го написали. Сега тук пак слагаме един стринг. Даже всъщност ще копирам ето това цялото нещо. Ще го сложа тук. Тук не е Cinema, е Mall. И тук не е Cinema Price, ами е Price for Download. Така. Мисля, че сме готови вече да тестваме програмата. Ето, според мен, горе-долу това е решението на задачата. Ако и някъде сме объркали, ще го оправим. Така, взимаме си първия вход. Този. Пускаме програмата, вкарваме входа и получаваме като резултат Cinema 100 лева. Да видим така ли беше. Cinema 100 лева. Ето какво сме забравили. Тук ние отпечатваме без знаците след десетичната запетайка. Нас ни беше казано в условието да има два знака след десетичната запетайка. Това се прави последния начин. Ето тук в placeholder цената. Това мисля, че ще учите или следващата или в последващата лекция, не съм точно убеден, но за сега да ви го покажа само две точки. F2. Това означава след десетичната запетайка ми отпечатай точно толкова символа, колкото са указани тук. Тук по същия начин имаме две точки F2 и проверяваме отново. Ето вече 100.00. Сега тук точките и запетайките имат особено значение. В момента на мен настройките на Windows са ми по подразбиране десетични разделителни е точка. Ако не сте го променили изрично, това означава, че понеже сме в България и Windows ви естествено знае, че сме в България и там, а в България по подразбиране десетичния разделител е запетайка. Тук вместо точка ще да има запетайка, ако не сте го променили. Това обаче джаджа, ето, то очаква да има точка. Ето, тук има точка, тук има точка и тук има точка. Ако му подадете отговор с запетайка, ето тук да не е точка, ами да е запетайка, ето така, ще ви го изчете за грешен отговор, което означава, че трябва много внимателно да се оправят тези неща. Аз препоръчвам направо от Control Panel, мисля, че Regionals and Language и отивате и си сменяте десетичния разделител да бъде точка вместо запетайка, ако не сте го направили. Така, сега искам да тествам и сега това беше първия output, който ни е верен. Искам да тествам и тези двата следващите. Този. Пускаме програмата. Mol стрелка 208.303. Мисля, че е еднакъв. Ето 208.303. Значи това наистина си е грешка тук отгоре, което е 34. Така, само да пробвам и последния. Вероятно ще работи, но за всеки случай. Мол 300 лева. Мол 300 лева.
Убедихме се, че Zero тестовете ни работят и тук вече единствения вариант, който ни остава, е да тестваме цялата задача в Judge. Ctrl-A, Ctrl-C. Отиваме в Judge. Тук я пускаме кода и натискаме Submit. Тук ни показва, че е успешно изпратено. Рефрешваме няколко пъти и очевидно сме решили много добре. Това аз си решавам сигурно за трети път вече, така че едва ли е очудващо, защото взехме максималния брой точки 100 от 100. Това означава, точно в този момент, това означава, че вие можете да запишете вече следващото ниво Fundamentals. Сега, доколко е удачно само с 100, максималният брой точки са 100, 200, 300, 400, 500. Доколко е удачно само с тези 100 да го запишете, оставям на вас да прецените. Според мен е с по-малко от 300 точки няма смисъл, защото нататък нещата ще ви дадат малко по-нагоре. Но в крайна сметка за това сме тук, за да се справим с тези задачи. И задачите не са трудни и не би трябвало да имате никакъв проблем между 300 и 500 точки да изкарате. Така, сега тази задача я решихме и ще си направим нова задача. Конзолна апликация, нещо пък да набъркам, не конзолна апликация, и това беше Dumbbell. Така. Видим къде беше. Ето. И естествено сбъркахме името, то било Dumbbell. Няма голямо значение, това в Judge не ви гледа как сте си именували задачата, гледа и само кода. Момент само да проверя, тук вече става кода дали ми работи. Не, продължава да не работи, както и да е. Махаме тези неща, които не ни трябват. Това не ни трябва. Този тъмбъл го взимаме от тук и го слагаме тук. Така, сега. Относно тези построителните задачи. Ще прочетем сега условието, да се види какво се иска от нас. Но от сега ви казвам, че като решите 3-4 такива задачи, 5-6 може би на някои ще им трябва, буквално тези задачи се решават без да се гледа условието. Гледа се какъв е размера, гледа се тук какви точно символи се иска от вас да отпечатате и това е. Нищо повече. До толкова са еднотипни, мисля, че има точно две от всичките изпити, които не ги знам вече колко станаха, 30 ли са, 50 ли са изпитите по Programming Basics, ето тук. От всичките изпити мисля, че има точно две задачи, които се решават, 2/3 задачи, които се решават по малко по-различен начин. На тях ще се спрем в подготовката по-нататъка, за да видим точно какви особености има при тях. Така, сега условието. Както знаем, програмистите не са бодибилдери и обратното, но има едно изключение. Неговото име е Марчо Зукерберов. Това най-вероятно идва от Марк Зукербург, както и да е. В момента той е много зет да се научи да коди. Тази много интересна дума кодя или кодене. Така известния език CDS, много известен език CDS, и има само 30 минути на ден за трениране. Помогнете на Марчо да не знам как са го написали,
трябва да му отпечатаме, трябва да му направим дъмбелче. Ето дъмбелчето с нужната тежина в килограми, които това големи ръки беше някакво много известно видео преди няколко години. Значи подавани са фактически това, тук е казано, че са килограми, но те не са килограми. Ето в инпута ще продължим. Това N показва височината на дъмбела. Както още преди ви отбелязах, подавани се 5. Имаме едно дъмбелче с 5 линии. Ето 1, 2, 3, 4, 5. Тук ни се подава 7. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 линии. Така. Сега, какво е важно при тези задачи? Тук е описано какво трябва да се направи, но аз ще ви го покажа на картинките. Какво трябва да се направи? Какво е важно от тези задачи? Важно е да се видят първо няколко неща. При всички положения на тези фигури има статични редове, които е много лесно да бъдат отпечатани. Какво има предвид под статични? Това статични редове са такива, които не се променят. Например, този и този са абсолютно еднакви и те не се променят. Ние в началото на нашата програма можем да отпечатаме този ред директно и този ред директно и между тях да си отпечатаме. В интерес на истината, ето този средния също е статичен. Той не се променя. Ето вижте го. Тук е такъв. Тук е такъв, ето го, тук средния ред, ето ги тук двата статични горе и долу и между тях има едни редчета, които се отпечатват с цикли, ще ви покажа как. Сега, в другото важно, което имаме да разберем има известни зависимости в знаците. Какво има предвид? Например, ето вижте тук сега има две точки, след това има 3 амперсантчета, след това има 5 точки, след това има още 3 амперсантчета и след това има още 2 точки. Като погледнете цялостно, тук има 5 знака, тук има 5 знака и тук има 5 знака. Сега, тук ще се види пак зависимостта. Тук има 7 знака, тук има 7 знака и тук има 7 знака. Това е винаги, тези неща са обвързани с числото, което ни се подава. Тук бяха по 5 и ни се подава 5, тук са по 7 и ни се подава 7. Това е важно, за да знаем точно колко на брой чарчета да отпечатаме. Какво имам предвид? Ето сега ще ви покажа. Значи първо си прочитаме входа от конзолата. Inten е равно на така. И сега започваме първо с статичните редове. Статичните редове, както казахме, са този и средния. Са статични. Започваме с най-първия статичен, който може да отпечатаме. Това е най-първия изобщо, този или този. Как ще го отпечатаме? Правим си един конзол write. Слагаме вътре, ще печатаме string и гледаме какво точно имаме да отпечатаме. Значи имаме да отпечатаме 2 точки, 3 амперсанта, после 5 точки, след това пак 3 амперсанта, това и после пак 2 точки. Това означава, че ни трябват 5 плейсхолдър. Ето 1, 2, 3, 4, 5. Слагаме си ги тези плейсхолдери. 1, 2, 3, 4, 5. Сега, важно е как ще ги номерираме, защото всъщност виждаме, че тези 3 амперсанчета и тези се повтарят. Тези две точки
и тези две точки също се повтарят. Това означава, че в първия placeholder и последния placeholder трябва да може да са ни еднакви. Няма нужда да печатаме допълнително. Ето слагаме първия и последния, слагаме нули. Те са еднакви. Тук, когато започнем да подаваме след това тук стойностите на тези плейсхолдери, каквото подадем ето тук на първо място след запетайката на нулевия елемент, ще се отпечата там, където има нула в плейсхолдерите. Това обаче след малко, за да не ми вика тук програмата, че нещо не е в ред. Сега ще продължа с номерирането на плейсхолдерите. Казахме, че трите амперсанта и трите амперсанта също са еднакви, което означава, че тук слагаме една единица и тук слагаме една единица и остана една двойка по средата за ето тези точки, които са. Сега, тук е другото много важно нещо. Как точно да определим кога ще отпечатваме точки и кога ще отпечатваме амперсанти. И това, което всъщност е най-важно, е колко на брой да са те. Сега, тук има зависимости, които обикновено се изчисляват последния начин. Тук имаме две точки. Подавани се, винаги тези зависимости са зависими, не знам точно, повтарям се, обаче нямам представа дали точно как се казва. Тези зависимости винаги са зависими от инпута. Всъщност тук инпута ни е 5, тук инпута ни е 7. Трябва така да направим, че да ги вържем с тази бройка от две точки. Всъщност това 5 да го вържем с тази бройка от две точки, с тази бройка от 3 амперсанта. Тук очевидно са 5 точки, точно колкото ни е инпута, и тези са както и тези в началото. Сега да започнем с двете точки. Подават ни 5, а ни искат 2 точки. Тук ни подават 7, а ни искат 3 точки. Това веднага се вижда, че е половината от инпута. Сега ще кажете как така ще е половината, като половината на 5 е 2,5, а тук е 2. Ако си спомняте за предишната задача, когато разделяхме интеджери, интеджерите, когато се разделят един на друг, резултата се закръгля винаги към долното число. И всъщност, когато разделим 5 на 2, няма да получим 2,5, защото и 5 интеджер и двойката интеджер, няма да получим 5 на 2,5, ами ще получим 2. И точно тези. А тук тези трите са, както виждате, тук са 4, а тук ни подават 7. Тук са 3, а ни подават 5. Ние тук тези двете точки ги получихме и трите точки ги получихме, което е 7 делено на 2. В интеджерна стойност е 3, и тези трите са с едно повече от тези две точки, тези 4 с едно повече от тези 3 точки. Това означава, че всъщност тези трите амперсанчета са 5 делено на 2 плюс 1, а тези 4 амперсанчета са 7 делено на 2 плюс 1. И сега, не знам, сега като го покажа, мисля, че ще стане още по-ясно. Сега вече остава да сложим стойностите на тези плейсхолдери. Казахме, значи първо ще отпечатваме тези две точки в началото. Ето тези две точки. Тази 0 и тази 0 ще бъдат две точки. Това се прави последния начин. Декларираме си един new string с едни скоби. В тези скоби показваме
какво точно, от какви чарове, ето то тук ни е показано чар, си и бройка. Ето това. Затова сега ние трябва да окажем от какви чарчета ще ни се състои този new string. Слагаме си чарчета, казахме, че ще отпечатваме точки, ето я точката, и сега трябва да окажем бройка, която се оказва с запетайка, и интеджерна стойност. Интеджерната стойност си спомняте, че на нас ни трябва 2, което е 5 делено на 2. Къде ми е програмата? Което е всъщност n делено на 2. Не знам какво написах. Ето така. Сега, това по отношение на точките. Това са ето тези нулевите плейсхолдери. Това, този и този. Ето този, както виждате, даже и ги потъмнява. Сега, единиците, което са ни, не знам къде ми е условието, 3 амперсанта тук и 3 амперсанта тук. Съответно 4 тук и 4 тук. Правиме си един пак нов string. Подаваме му като параметър един чар амперсант, който ни беше на седмицата. И като бройка казахме n делено на 2 плюс 1. n делено на 2. Къде ми е двойката? 2 плюс 1. Това ще ми отпечата тази единица и тази единица. И сега остана по средата двойката, което ни бяха ето тези точки. Правиме пак един string. Имаме точки. И като бройка казахме, че ще са колкото ни се подава n. Ето тук са 5, подава ни се 5, тук са 7 и ни се подава 7, което означава, че тук като бройка е 7. Така, какво искаме сега? Става купа нещо пищи, както и да е. Предлагам да го тестваме този статичен ред. Тук като подадем 5 трябва да ни се отпечата ето това, и като подадем 7 трябва да ни се отпечата ето това. Ctrl F5, подаваме една петица и нищо не ни се отпечатва, защото тук този current не е цъкнат. Мисля, че бях цъкнал, не знам точно защо не работи. Така, Ctrl F5. Мислиме, Ctrl 5. Така, сега да сравним. 2 точки, 3 амперсанта, 5 точки, 3 амперсанта, 2 точки. Добре. Седмицата ще е същата, но да я проверим и нея. Мисля, че е правилно. 3 точки, 4 амперсанта, 7 точки, 5 амперсанта, 3 точки. Правилно. Добре. В последствие този същия ред ще го копираме и ще го сложим най-отдолу на програмата, за да ни отпечата и ето този последен статичен ред. Те са абсолютно еднакви. Сега, тук идва момента за следващата важна част. Това е как да отпечатваме средните редове. В случая среден ред е ето този. Тук средните редове са 2. Ето този. Тези двата. И когато се справим с тях, след това ще отпечатваме ето този средния статичен ред. По същия начин, както отпечатахме този. Сега, тук е важно да съобразим колко на брой са тези редове, които са между статичните. Тук е един.
тук са 2. Ето тези. Ако ни подаваха вход 9, това, което забравих да кажа, ето тук имате constraints. Значи това, което ви подават, ще бъде винаги нечетен integer в рейндж от 5 до 39. Това означава, че могат да ви подадат 5, 7, следващото ще е 9, следващото ще е 11, следващото ще е 13 и така до 39. И сега, следващото, което могат да ни подадат е 9. Това означава, че това ви го казвам от опит, ще свикнете и вие да си го съобразявате. Това означава, че тук щом е една линията между статичните редове, тук са 2, когато ви подадат 9 ще са 3. В смисъл, на всяко едно число, на всеки един инпут, който ви подават, на всеки един следващ инпут, който ви подават, тези редове между статичните ще се увеличават с по един. И сега тук вече можем да направим някаква зависимост. При 5 е една, айде ще се опитам да го напиша в един нотпад, за да стане по-ясно. Ако ни подадат вход 5, линиите ще бъдат една. Ако ни подадат вход 7, линиите ще бъдат 2. Ако ни подадат вход 9, линиите ще бъдат 3. Сега, това едно колко е? Това едно е равно на 5 делено на 2, което казахме, че е 2, минус 1. Това 2 е равно на 7 делено на 2, което е 3, минус 1. Става равно на 2. Това 3 е равно на 9 делено на 2, отново без изненада, минус 1. Това означава, че като бройка тези средни редове можем да ги изведем като число n делено на 2 минус 1. Или 5 делено на 2 минус 1, 7 делено на 2 минус 1, в случая тук 9 делено на 2 минус 1. И можем да си го декларираме. Int, примерно, lines или middle lines ще бъде равно на n делено на 2 минус 1. И сега какво ни трябва? Да завъртим един цикъл, за да отпечатаме точно толкова на брой средни редове. Пускаме един for цикъл, най-обикновен, и му даваме ограничение до middle lines. Сега. По същия начин, по който отпечатахме този ред, ще отпечатваме и тук. Само че имаме да съобразим тук някои неща. Сега какво имаме тук? В тези редове също имаме някои статични работи. Ето, както виждате, тук винаги имаме по един амперсант, който си седи там и не се променя. Тук е тук. То е между точките и звездичките. Между точките и звездичките и между звездичките и точките. Него ще си го хардкорнем, така да се каже. Няма нужда да го отпечатваме по някакъв друг начин. Ще видите какво точно имам предвид. Другото, което трябва да съобразим е какво имаме като плейсхолдери да сложим. Тук имаме две точки. Тук имаме 3 звездички. Тук имаме 7 звездички. Това са 7 точки. Тук имаме пак 3 звездички, които са тези
които са тези 3 звездички. И тук имаме 2 точки, които са тези 2 точки. Което означава, че имаме един пак console write-line. Слагаме placeholder-чета. Пак 5 на брой, защото тук са ето ги двете точки 1, 2, 3, 4, 5. 5 на брой placeholder ни трябват. Така, това не е точно placeholder, ето това е placeholder. По абсолютно същия начин ги номерираме 0, 1, 2, 1, 0. Защото, пак обяснявам, тук имаме 2 точки и тук имаме 2 точки. Те са абсолютно еднакви. Това са двете нули от края. После имаме 3 звезди и още 3 звезди. Те са еднакви. Това са двете единици по средата и това е двойката. Ето тази. Я оцелих тази. Сега само имаме да сложим и тези амперсанчета, които са статични. Те са между всичките плейсхолдери. Тук. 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 И тук. Сега да видим какво имаме да слагаме вътре в плейсхолдерите. Пак ми изчезна условието на задачата. Сега, тук, понеже линията е само една, ще показвам ето тук на този инпут, за да стане по-ясно. Тук имаме 2 точки, значи ние трябва да отпечатаме тази линия и тази линия в ето този for цикъл. При първата итерация на този for цикъл ще отпечатаме тази. При следващата итерация ще отпечатаме тази и след това for цикъл ще свърши, защото когато на нас ни подадат тук 7, тук тези middle lines ще станат 7, делено на 2 ще е 3, минус 1 2 и ние ще имаме ограничение от 2 итерации. Така, брой итерации. Сега, на първата итерация трябва да отпечатаме тази линия. Тук какво имаме? Имаме 2 точки, ето ги тези 2 точки, които, ако си се сещате, 2 можем да го изведем като 7 делено на 2 минус 1, което означава, че на нулите ще сложим един new string с точки и като бройка ще е n делено на 2 минус 1. Така. Тук ще отпечатаме тази 0 и тази 0. Сега единиците са, тук са тези звездички 3 и тук са 3. Това е точно 7 делено на 2. Слагаме една звезда и като бройка я отпечатваме n делено на 2 пъти. Така, и ни остана ето тази двойка, която са толкова на брой точки, колкото ни е инпута. Значи слагаме един new string
точка и инпута ни беше N. Сега казахме, че тази линия ще отпечатваме толкова пъти, колкото ни е цикъл, ограничението на цикъл. Да видим какво ще се получи. Ctrl F5. Даваме 7 и проверяваме какво се е получило, като сравняваме с отговор. Това най-отгоре си е статичния ред. Ето този, който го отпечатахме преди това. И след това гледаме този ред и този са еднакви. Тук има две точки, амперсант, по средата има 7 точки, тук има 3 звезди и тук има 3 звезди. Обаче, поглеждаме долния ред и виждаме, че той е абсолютно еднакъв като горния. Обаче на нас това не ни върши работа, защото тук точките са намалели с една, а звездичките са се увеличили с една. Тези точки са си останали същите. Тук звездичките също са се увеличили с една, а точките са намалели с една, както и тази точка. Това означава, че ще трябва да добавим нещо към стойностите, които отпечатваме в плейсхолдерите, с което означава, че във всяка следваща итерация, както казахме, този ред е първата итерация на цикъла, на този цикъл. Този ред е първата итерация. Този ред е втората итерация. Това означава, че трябва да добавим нещо тук в тези, които да ни променят този втори ред. Това нещо, което можем да добавим, е нещо, което се променя. Какво се променя? Това са броят итерации. На първата итерация и е равно на 0. На втората итерация и ще се увеличи с 1, това е апдейта, ще се увеличи с 1 и на втората итерация и ще стане 1. Което на нас ни устройва идеално, защото както видяхме, тук трябва да намалим от първата на втората итерация трябва да намалим броя на точките с 1, а от първата на втората итерация трябва да увеличим броя на звездите с 1. Това го правим последния начин. Тук, както казахме, броя на точките ги намаляваме с 1, което означава, че вадим и. Защото при първата итерация и ще е 0 и тук ще извадим 0 и това все едно няма да се промени. При втората итерация обаче и ще е 1, тук ще извадим 1 и броят на точките ще намалее с 1. А звездичките, съответно, понеже трябва да се увеличават с 1, тук ще прибавим и, което пак обяснявам. На първата итерация и е 0 и съответно ще прибавим 0, на втората итерация ще прибавим 1, ако имаше повече итерации, на третата щяхме да прибавим 2, на четвъртата щяхме да прибавим 3 и така нататък, те винаги ще се увеличават с по една. Да видим сега какво се е получило. Ctrl F5, 7 и тук вече според мен го нацелихме по някакъв начин. Ето ги точките, тук са 2, тук е 1, тук звездичките са 3, тук са 4 и тук звездичките са 3, тук са 4, точките са 2, тук е 1. Нека да пробваме и с 5 за всеки случай. 5. Това горе е първия статичен ред, който си го отпечатваме и това е този средния ред, който е тук между двата статични, този първия и този средния.
ми изглежда абсолютно еднакъв. Една точка, амперсантите и двете звездички. Тук има 5 точки и така. Тук е добре. Сега, нека да отпечатаме ето този среден статичен ред. Как ще го отпечатаме? По абсолютно същия начин, както отпечатахме и ето този първи статичен ред, само че с променени стойности. Какво имаме в средния ред? Имаме амперсант. Тук е. И тук са 4. Тези не се променят. Тези тук са 3, тези са 5, тези са 3, тези са 5, тези са 7 и тези са 5. Това означава, че тези 4 амперсанта ще ги хардкорнеме и ще ни трябват 3 плейсхолдера, т.е. да, 3 плейсхолдера. Тук отстрани имаме 2 нули и тук вътре имаме единица. Така. Значи казахме, че ни трябват 3 плейсхолдера. Имаме 2 нули от двете страни и тук вътре на единица. Амперсантите бяха от всякъде. Тук и тук. Тук и тук. Сега тук имаме 3, което е n делено на 2 плюс 1. Тук имаме 5, което е n делено на 2 плюс 1. New string. Какво всъщност отпечатваме, че забравих? Звездички. Да, звездички. Значи ни трябват... Къде ми тирата? Звездичка. И казахме, че n делено на 2 плюс 1. Това са ми нулите. Единицата по средата са някакви знаци равно, което означава, че тук имаме запетайка, string, слагаме си равното и като бройка, колко е като бройка? Тук са 5, тук са 7, това е n. Така, да видим сега този среден ред как се получи. Контрол е 5, 7. Нещо сме объркали. Да видим какво. Плюс 1. N делено на 2 плюс 1. Аз какво съм написал? Това съм написал. Тук са P. Не е така. Тези 3. Тук са 3. Тук са 5. Ако бяха 9, щяха да са 7. N-2 ли е това? Да. N-2. N-2. Контрол F5. 7. Този път го нацелихме. Къде ми е това? Да, сега изглежда вярно. Нали се разбра? Тук са 3, което е 5 минус 2. Тук са 5, което е 7 минус 2. Ако ни подават 9,
най-вероятно предполагам в момента, че тук щяха да са 7, което е 9 минус 2. Добре. За сега да предположим, че сме на прав път. Сега, след средния статичен ред, който е този, имаме да отпечатаме също толкова на брой редове, колкото и тези отгоре. Това означава, че ето тук е 1 и тук е 1, тук са 2 и тук са 2. Това означава, че пускаме още един цикъл. До пак въпросните middle lines. Момента малко да го сваля. Така. И ще отпечатваме тези редове. Сега, те са почти същите като горните, само че имаме да съобразим някои неща. Тук си спомняте, че точките намаляваха с по една, а пък звездичките се увеличаваха с по една. Тук е обратното. Точките от една стават две, т.е. се увеличават с една, а звездичките от 4 стават 3, т.е. намаляват с по една. Което означава, че ние ще имаме като плейсхолдери ще ни е по същия начин. Ето това. Така. И тук на нулите първо отпечатваме точки, които на първата итерация ще са една, което е колко? Което е едно, в интерес на истината. Едно. Дали мога да го хардкорна с единица? Що па да не пробвам? Едно. А пък после имаме да отпечатваме звездички, което е newstring. Звездичка. А като бройка са 4, което е 7 делено на 2 плюс 1. Тук са 2, което е 5. Тук е 5 делено на 2. Я да видим тук какво стана сега. Тук са 2, което е n делено на 2. А тук са 4. Тук са 2, което е n минус 3. Тук са 4, което е n минус 3. И да пробваме с n минус 3. И ще видим дали ще ни свърши работа. Нека да пробваме с n минус 3. Значи като ви казахме n минус 3. Сега, обаче, понеже те се променят, тук се увеличават с 1, тук намаляват с 1. Това означава, че тук трябва да добавим и, а тук трябва да извадим и.
Така. И остана двойката. Ето тази. Тази ето нещо прави проблеми. И трябва да... Двойката какво беше? Точки n на брой. New string точки n на брой. Така. Ами сега да го проверим докъде сме стигнали. Ctrl F5. 7. Това изглежда добре. Статичен ред. Тук са тези два реда. И тук са обратните два реда. И трябва да добавим само ето този последния статичен ред. Да видим. Айде да добавим и последния статичен ред, който е абсолютно същия като този, така че правиме копи. Тук го пействаме. Ctrl F5, 5. Това дъмбелче. Не ми се вижда еднакво. Кажем, че еднакво. Я да пробваме с 7. 7. И това е еднакво. Еднакво. Я да пробваме с 9 за всеки случай, въпреки че няма с какво да го сравняваме. И 9 ми изглежда добре. Симетрично от всякъде. Толкова имаше някакви проблеми. Щеше да почне да бяга симетрията. И аз 11. Продължава да е симетрично и с по-големи входове. Да. Ако имаше някакви проблеми, щеше да бяга симетрията. Примерно тук тези точки нямаше да изглежда така като триъгълник. Тук по същия начин тази средната черта щеше да бяга нагоре-надолу. Мисля, че това сега ще го пробваме в джиджа. Dumbbell. Submit. Refresh. И 100 от 100. В крайна сметка това са двете задачи. Не са никак трудни, както виждате, просто имате да съобразявате съвсем малко неща и 3-4 такива задачи ще свикнете да виждате зависимостите във всички такива задачи. Буквално тези задачи се решават без да четете условията или ако някъде се затрудните, тогава гледате нещо, ако има някакво указание в условията, което би трябвало да го прочетете, а пък сте го пропуснали. Това означава, че просто поглеждате какво се изисква да отпечатате на конзолата, виждате какъв е инпута и си правите съответните размери, които ви трябват от това. Това е от мен. Ще ви кача и source кода някъде, за да го имате и ще ви пусна и видеото, за да си го гледате. Приятна вечер!